Брат Иван Бабулев, покойния брат Иван Бабулев. Ще ви кажа защо аз съм му се доверил, защото те не му се доверяваха. Много хора не му се доверяват. Може да са имали основания. Аз научих за него, че просто научих, че в Петрич двама милиционери са повярвали в Бога. И на имения ден на баща ми, на Иванов ден, у нас беше дошъл един мой братовчет, значи баща ми му е Чичо, и аз го попитах, верно ли, той беше полковник от полицията, тогава, ако не се лъжа, беше началник на стопански отдел. Верно ли, че двама милиционери са повярвали в Бога, обаче той скочи от стола и вика, не е вярно, това не е вярно. И аз викам, така си помислих. Абе, щом не е вярно, що скачаш от стола? Ако не е вярно, ще кажа, няма такова нещо, нали? Не е вярно. И тогава реших да отида да ги видя тия полицаи, милиционери. Обаче, за да отидеш в Петрич по това време, искат открит лист и ще те питат къде си тръгнал. Какво правиш там? Трябва да имаш роднини, да им ходиш на гости и така нататък. И решихме с Христо Власев. Той пък работеше в железниците и имаше право да пътува безплатно един път в годината до чужбина, до Германия, до некъде из Европа. И казва, аз имам безплатен билет, искаш ли да отидеме до Югославия и оттам да отидем на екскурзия в Югославия, оттам да отидем при тия двама брати. Не искам. Това беше отдавна, беше станало земетресението в Скопие. И така ние се разбрахме с него, той ще пътува из Югославия и после ще се срещаме в Скопие на един адрес. Дадаха ми там един адрес. На вярващи хора. Но когато отидахме там, няма такива вярващи хора. След земетресението цели квартали беха разринати, няма ги. Аз отидах на хотел, но и това не беше случайно, защото като отидах в хотела, вземах една там стая, дойде още един човек с раница, така, гледам го, ми прилича ми на българин. Абе, викам, човек, ти да не си българин. Вика, българин съм. Откъде си? От София. А викам, и аз съм от София. И така, заговорихме се от дума на дума, аз му казвам, аз съм вярващ човек, вярвам в Бога, хода на църква на улица Бачо Киро. И той казва, абе, и аз съм вярващ. И аз едно време ходих на Бачо Киро, ама откъснах се оттам. Отстраних се оттам. И така поканихме го. След това той започна да идва отдолу на църква. И сега се чудя как с Христо ще се видиме в Скопие. Как да го срещна се. И викам, ще хода сутринта до гарата да видят влаковете трябваше да отидеме в Струмица, да видя кога има влак за Струмица. Пак ще върва сам, ако не се срещне. Обаче, като отивам на моста на Вардара и тръгвам към гарата, гледам там срещу мен един човек се смее, клекнал така и се смее. Кога го доближих, той е Христо. Викам, защо се смееш? Абе, сега се чудех, викам, Господи, къде да го намеря този Петър и това Скопие? И кога гледам, ти идва срещу мене. Еми, викам, ясно, Господ ни води. Отиваме ние в село Колешина, в Струмица, преспахме там, посрещнаха ни и оттам минаваме границата в Петрич. Обаче ни връщат. Граничарите викат, откъде сте дошли махите? Викам, нямаме пари, ето гледай тук, ако искате арестувайте ни. Нема да влизате през Петрич. Там ще минете през Колешино. Не Колешино ми, тук Цариброд. Абе, не мога да се връщаме, нямаме пари. Ходиха там, питаха началниците,
носите ли нещо? Нищо не носиме. Тогава беше загинал Коткоп и Аспарухов и в Югославия имаше една такава плоча. Аз бех вземал една плоча и тия митничарите ми я конфискуваха. После Господ нареди да се среща с началника на митниците, Лазар Бонев, и му казаха: бе, там твоите хора ми арестуваха, ми вземаха плочата. Забранена ли е? Вика: не е забранено. Аз ще ги оправя, сега ще им се обада. Обади се той на границата. Абе, що сте вземали на един мой човек тук? Той живееше на нашата улица. Те казаха там, че са я дали на войниците в поделението да я слушат. Викаме: що ме за войниците, моля ви се, не си искам плочата. Дайте ми там на войниците. И пуснаха ни. Отиваме ние в Петрич, обаче затворено. Попитахме едно дете: бе, знаете и тук двама полицаи повярвали, милиционери тогава беше, и едно дете вика: ела, аз ще те заведа. Заведени там, затворено, няма никой. То през лятото. Отидахме на гарата, поседехме малко и викам: айде да отидем още и път, преди да си тръгнем. И тогава вратата на двора, там вратника се отвори и се запознахме с брат Иван Бабулев. Той ни прегърна, разцелувани: добре дошли, братя, заповедайте. Викам: то откъде пък знае как сме дошли, защо сме дошли, без да ни знае. А хората, които беха в двора, беха с мотиките, ни гледаха уплашено, стресни. Те така ни гледат, някак си очудени. И той казва: сядайте тук, сега нека жена ми да разказва, да не мислите, че аз ги разказвам тия работи. И тя разказва: ами днеска бехме на нивата, ние тук вярващи семейства си ходиме. Днеска сме на нивата на тия, утре сме на нашата нива, утре на техната нива и си помагаме така. Сме си заедно и си се молим и си пееме и славиме Бога и си работиме и си помагаме. И на обед, когато ядехме, мъжът ми казва: виждам видение. Двама мъже, един е облечен в сиво сако, рус. Аз бех рус, сега съм бел, тогава бех рус. Рус с сиво сако, другия с черна коса, с зелен костюм. Така бехме облечени. Ние зелен костюм, другия с сив костюм. Идват и ми казват: Иване, идваме при теб, за да поговорим за Господ. И това беше. Обядвахме, почнахме да копаме там нивите, царевицата. И по едно време мъжа ми казва: спирайте работа. Господ казва да тръгваме за Петрич, защото гостите са дошли и са пред вратата ни. Спрехме работа, излезахме на шосето и както си вървехме по пътя, изведнъж една молотовка спира и казва: ей, хора, за къде сте? За Петрич. Качвайте се да ви откарам. Накачени човека. Слезнахме тук. Влизаме, ето още хората са с мотиките тук. И той погледна надолу по пътеката и казва: ето ги ония двамата, дето днеска ги видях във видение. И всички стоиме и чакаме да видиме дали ще заминете нашата врата. А вие отворихте и това е положението. Кажете ми сега, да му немам ли доверие на Иван Бабулев? Видял е видение, видял ни е наш. И той ни разказа, как е повярвал.